Здравейте хора! Това е първото видео в канала на Real Life Fishing. Накратко, днес се намираме на река Янтра във Велико Търново. Да насочим на там. Някъде в този район. И се надяваме днес да има някакъв улов. Така, насочваме се към първото място, на което ще пробваме да хвърляме. Добре, не закачи. С първо хвърляне, човек. Капте. Ето и бряг, че ми харесва от тук. Мятам. Не въртиш ли прекалено бързо? И кой викаш, бистра вода риба няма да е? Дано да не си прав. Това ще се направим, че никой не го видял. Добре. Опа! Уху! И ловец съм, и рибар съм. Добре, добре! Георги, какво казваше? Нямаше ли риба на бистра вода, бе? Ето го. Един доста приличен и хубав улов. Така, направихме рибката. Оп, пореден. Пореден. Това е голямо. Това вече е, борбена рибка. И ловец съм, и рибар съм, на закона. Този е дори по-голям. Чужди буки в коли, язовири и голи. И ловец съм, и рибар съм, на закона мама. Невероятен кефа. Телю е. Дай. Ако не стане, трябва да получи ги, няма. Нищо не спомня. Само не ти взема рибата, не Тегло? Вече не съм сигурен, знам кой ми голям на него. Вече не подлежи на коментар. Да. А това ще бъде така почекай. Само да ни трябва да интересува мене. Много просто беше напълно. Явно се достъгвам. Тук ли си? Да ги надеждаш, че малко надолу. Ако ще хвалиш по-добре място. Ама скъна ли? Да, забравя къде си. No! God, please, no! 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 Слагай калинката, чули? Слагай калинката. Много дънят, брат. И ти го тръгнах моят.
Опа, опа! Вижте, дами и господа, какво кефалче. Трети пореден. И така, що гледам малко по-бързо. Не проблем с командата, но сериозно правим го и сме този разполен. Не правим, че правим ситуация. Там са липки, там са. Аз бъдат там, те ще си бе. Да не правя. А? Аз съм доволен на това. Не тъчкам накрая. Те? Някаква там, те имате тебе. Не знам какво си няма да бъдат. Начало не знам да по-требна малко. Не мисля, че по-скоро да майки си! Защо се купа, но... Ще трябва да гледа. Ще да ти О, мале, нещо ми да забива, а те ли се ваница? Това ти много чека да борбата. Айде! Мусор да знаеш. Майко! Виж го какъв бе! Не го откачай, не го откачай. Давай насам смело. Давай, ще ставим всичко. Чакай да го уморя. Буцата, давай, не го мори. Ихи! Бата в буцата. Бах ти буцата. Дай, вари назаре и стегли. Или вижте каква буца. Дай ми го тук насам. Огромен. Дай, тръпни още малко. Аз ще тикам. Матката ще избави. Майко! Какъв кефал, дами и господа, вижте какъв кефал. Вижте го, дами и господа, чакай го покажа за YouTube канала, дай. Вижте. Колко е голям. Вижте какво кефалче. Кажеш? Значи нещата ми беше да кажа деца. Това е. И да го усетя. Това нещо. Хора, я се обърна към мен. Чакай. Значи, най-хубавото удоволствие на спининга. Чакай, лапа наблюдо, че не се чува сигурно. Най-хубавото удоволствие на спининга е това, като хванеш по-голяма риба, не само бройки, и почнеш да трепериш целия. Целия. В момента аз не мога фърля от кеф, защото това ми е за първ път толкова голяма риба. И така, последно включване. Ловим отново на калинката. Мога ви кажа честно, че след скриването на слънцето вече кефала спря да се забавлява и да яде. Вече както и той, така и не спряхме се забавляваме и скоро ще приключваме. Така че похвърляме още малко като за финал. Се насладим на невероятната гледка. Значи хора, отиваме сега към следващото място. Това, което се случи на предното, просто беше уникално. Успяхме там да извадим 5 кефалчета, 2 големи и 3 малки. Аз лично съм много доволен и надяваме се сега да хванем още нещо, но GoPro вече няма батерия и няма да бъде заснето, но това не значи, че няма да снимам с телефона, ако хванем нещо, така че очаквайте. Малко по-късно във видеото
да видите, ако сме хванали нещо. Ако не, благодаря ви за гледането. Харесайте клипа, абонирайте се и това е от нас. Нали така? Да. Ти доволен ли си от деня? Ами, много. Аз си фанах най-големия кефал до момента. Аз само като си видях пръчката на 90 градуса и... Благодарим ви за гледането и чао! До нови срещи!